Здравейте, аз съм Мартина. Добре дошли на моя канал за таро съвети и консултации. Днес въпросът, който ще разгледаме, е какво си мисли в момента за вас, намисления за вас, от вас човек. Какви са неговите мисли и чувства, спомня ли си за вас, как разсъждава по отношение на вас. И така. Първата карта, която излезе, това е да имате вяра. Означава, т.е. да вярвате в положителните резултати по отношение на вашата връзка, ако имате такава в момента. Ако нямате, вярвайте, че нещата ще се случат доста положително. И така, какво си мисли той за вас? В момента той си мисли за вас с една вяра и надежда, че нещата могат да започнат да тръгнат по нов начин. Че всичко може да е по-различно, отколкото до сега. Това е картата на звездата. Тя говори за изпълнение на всичките ви желания. Тоест, ако имате вяра и вярвате в положителния ни изход на нещата, желанието ви ще се изпълни. Също означава, че и този човек мисли за вас като една далечна звезда, като нещо недостижимо, нещо непостижимо. Той смята, че може би не е достоен за вас. Гледа ви така отдалече, търси ви, мисли за вас и силно се надява нещата да се променят. Така, какво ще си мисли за вас намисления от ваш човек? Той мисли за вас, че вие сте висшата жрица. Че вие сте жена, която има способности и за него вие сте нещо уникално, нещо невероятно и наистина смея да кажа тук, че той реално наистина мисли, че е недостоен за вас. Поне вътрешно го усеща. Слънцето. Слънцето е една голяма аркана. До сега всички това са големи аркани, т.е. всички тези карти са големи аркани. Това означава, че изключително голямо влияние те ще имат във взаимоотношенията между вас и намисления човек. Това, което той мисли в момента, е с изключителна важност и ще определи нещата за напред. Слънцето, т.е. отново тази карта идва да ни подскаже, че той в момента мисли доста положително за вас. Задгърбила е много неща, много проблеми, много лоши спомени. Ако сте имали конфликт, то той е забравил за този конфликт и силно се надява нещата между вас да се променят към положителен аспект. Той идва към вас на морско конче. Това е рицарят на емоциите, на любовта и положителните събития. Тоест той ще дойде към вас с положителни емоции. Може да очаквате действия, съобщения, хубави събития съвсем скоро. Мисли за вас, много мисли за вас. Вие за него сте
момента обаче е по-студена, по-далечна. Той реално не знае точно какви са вашите мисли. Иска да подходи към вас, но много се страхува. Води едни големи вътрешни борби. Изключително големи вътрешни борби. Така, да видим по-нататък. Той силно се надява за един нов път между вас. Нещо ново да се случи между вас. Да тръгнете за едно ново начало. Може би нов шанс. Всичко да е ново, различно. Нещата да бъдат красиви. И ви се казва да имате търпение. Този човек не спира да мисли за вас. Подготвя се, търси начини да се свърже с вас, но все още се страхува, не знае как да подходи. И вие просто трябва да имате търпение и нещата ще се получат. И последната карта в този разклад, за сега са само кратки разклади, е справедливостта. Тоест, нещата ще се случат така, както вие искате, така, както е най-справедливо, най-добре за вас. Той мисли за вас, чака, търси подходи, търси начини. Успокойте се, гледайте си живота и нещата ще се случат постепенно, така, както е най-добре за вас. Поставете на първо място себе си и ще видите колко хубави неща ще ви се случат. Това е от мен за сега. Хубав ден и ще се видим отново. Аз съм Атина и това е моят канал за таро консултации. Благодаря.